Доналд Тръмп ще насърчи Русия да нападне страна от НАТО, която не дава пари за отбрана. Това каза самия Тръмп по време на предизборен митинг в Южна Каролина. Бившият президент уточни, че веднъж е обяснил на лидер на държава от НАТО, че Съединените щати няма да ги защитят, ако бъдат нападнати, защото не си плащат сметките. Тръмп каза пред своите привърженици, че ще окуражи Русия да нападне такава страна и, цитирам, да прави всичко, което по дяволите иска. Белият дом нарече изказването на Тръмп, цитирам отново, потресаващо и откачено. Основният възпиращ фактор пред противниците на НАТО е именно намеса на армията на Съединените щати. Според уставните документи на НАТО, нападение срещу една от страните в Алианса се равнява на нападение срещу всички. За това сме говорили много пъти, но нека да чуем думите, точните думи на Доналд Тръмп и влизаме в разговор в студиото. Всички страни в НАТО дължат пари и не плащат. Аз се появих и им казах, трябва да си плащате. И те ме питаха, един от президентите на голяма страна каза, господине, ако не платим и Русия ни нападне, ще ни защитите ли? Казах му, не сте си платили, неизрядни сте. И той каза, да, може да е така. Не, няма да ви защитя. Всъщност ще ги насърча да правят каквото пожелаят. Трябва да си плащате сметките. И така, при мен е Милен Киремечев, бивш заместник министър на външните работи, международен анализатор, наблюдател на глобалните процеси. Ще ви попитам обаче няколко въпроса, свързани с вътрешно-политическите разправи в момента, които наблюдаваме. Но първо, думите на Тръмп да окуражи Русия, какво виждате в тях? Преувеличени, не до толкова точно изказани насоки по отношение на финансите, финансирането на Алианса. Какво чуваме? По никакъв начин Тръмп не окуражава Русия да нападне голяма страна. И тук според мен става въпрос сигурно за Германия, защото това е страната, която е постоянно под изстрелите на Тръмп, защото тя е много под необходимите разходи за отбрана. Според мен той прави един лапсус и не се изказва правилно и за това може би и зрителите не разбират за какво става въпрос. Тук има две финансови страни. Едната е разходите за отбрана, която всяка една страна член на НАТО трябва да харчи и е подписала като такова своя ангажимент при влизането си в НАТО. Това е 2% от брутния вътрешен продукт. Така. И отделно са вноските за членство на НАТО, които се плащат всяка една страна членка. Според мен Тръмп тук обърква малко двете понятия, защото няма държава, която да не си е платила вноската за членство в НАТО. Няма. Има ли такива казуси в момента? Няма. Но болшинството от страните не заделя 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. И всъщност още по време на мандата си като президент, това беше основната критика на Тръмп към тези страни. Те тогава му се смееха, честно казано. Но сега след войната в Украина се видя, че всъщност НАТО без Съединените щати не може да съществува. И той в едно негово друго изказване по време на една друга кампания в друг щат каза, ами какво ще случи, ако не дай си Боже, Съединените щати бъдат нападнати от вражеска страна? Колко страни от НАТО ще ни помогнат и каква възможност имат те да ни помогнат? Имат ли военна възможност? Има ли резон в тази? Абсолютно има резон, защото Съединените щати в момента разполагат с единствена държава, която разполагат с боеспособна армия във всички видове въоръжения, които да оказват някаква световна съпротива. Великобритания се доближава, но виждате даже тази операция в Йемен, колко генерали британски излязаха и казаха, британската армия дългосрочно не е готова да води сериозни бойни действия. Не говорим за европейските армии. Говорите за атаката срещу хутите, йеменските хути, САЩ и Великобритания. Точно така, Великобритания казват, че това, което разполагат с военноморски сили, не са в способност да водят дълги бойни действия, даже срещу едни лошо организирани групи, каквито са хутите. Така, а да не говоря за Европа, където пък там ситуацията е ужасяваща от гледна точка на добрите възможности на Европа. Така че Тръмп в момента използва поредният натиск и говори, както виждате, като бизнесмен, плащайте си, за да ви защитаваме. Плащайте, тъй като войната се води във вашия заден двор, не в моя.
Добре, за да бъдем още по-конкретни и в, разбира се, полза на зрителите, изпратихте ни две графики, които да покажем, за да уточним още по-ясно за какво става въпрос. Колеги, дайте, ако искате на пълен екран да извадим графиката, за да се вижда от нашите зрители, тъй като на монитора в момента аз не виждам много добре. Чудесно е така. Какво виждаме сега? Разходи за отбрана. Както виждате в червено, са разходите, които всяка една страна член трябва да заделя от своя брутен вътрешен продукт за отбрана. Минимума е 2%, което е упоменато, пак казвам, и в договора за присъединяване. Виждаме, че всъщност в момента най-голями разходи за отбрана има Полша. Близо 4% от своя брутен вътрешен продукт, но това всъщност е и обяснимо в интервюто, което президента Путин даде на господин Карлсън. Той спомена Полша 7 пъти. Така че Полша определено се притеснява за своята сигурност. Тоест, това финансиране, въоръжава. Само да попитам, на Полша, което е в пъти по-високо от... Да. Колко ги изброих? Това е по-високо 8, от Съединените щати също. 8 държави, които виждам в момента в червено, е заради войната в Украйна, която води Русия. Полша в момента е най-бързо милитаризираща се и превъоръжаваща се страна в НАТО. Тя подписа договори с Южна Корея за самолети, хеликоптери и нови танкове с Съединените щати. Тя е програмата на F-35. Така че Полша в момента се въоръжава с изключително бързи темпове. Виждате, България в момента е под чертата, свети в червено 184. Аз мисля, че с тази година и договора, който ще подпише за придобиването на бойните машини Страйкър от Съединените щати, ние ще влезем в този лимит, но виждате, страни като Люксембург 0,72, Северна Македония горе-долу е колкото България, така че по-голямата част от страните не отговарят на тези критерии. Има ли тогава аргумент Америка, Съединените американски щати, в случай аргумента е на Доналд Тръмп? Разбира се, той участва в президентската кампания, ноември месец ще се изборите, но има ли резон по... рамката на НАТО, на Алианса, чисто законодателната рамка, да има конкретни претенции? Знам ли някаква реакция от страна на Съединените американски щати? Защото наистина виждаме колко повече страни на практика има от тези, които дават 2%. Които не си изпълняват ангажиментите. С под 2%. Точно така, които не си изпълняват ангажиментите, които са поели. Тръмп, отново казвам, използва риторика, която е агресивна, да събуди, така да се каже, тези страни, но според мен това е за тяхно добро. Вижда се, че боеспособността на армиите на НАТО в Европа е много по-ниска и те са по-скоро са беззащитни, без намеса на Съединените щати. Съединените щати, отново казвам, основната бойна сила, която поддържа нивото на НАТО. Всичко друго в момента, което имаме, да кажем, има Франция, която продължава да е единствената ядрена сила всъщност в Европа и член на Европейския съюз. Великобритания, разбира се, излезе от там. Но от тази гледна точка в момента, особено източното крило на НАТО без Полша, виждаме силно превъоръжаване и в приватистите държави, т.е. те виждат, усещат реалната опасност от ескалиране на конфликта и с тяхната близост към Русия и едно изоставане на западните страни и централните страни, които видимо не желаят да отговарят на своите ангажименти. И тук вече Тръмп, както казвам, необходимото зло, за да ги събуди и да ги накара да влязат в лимитите си. И понеже споменахме интервюто на Владимир Путин пред Тъкър Карлсън, коментирахме го миналата седмица, още в петък тук в студиото. Любопитно ми е обаче да ми кажете вие какво видяхте в това интервю. Има ли нещо ново? Защото така сякаш всеобщото мнение, че нищо ново не сме чули от така, цитирам и международни анализатори, опорните точки на Путин по отношение на водената от Русия война в Украйна. Но имаше няколко любопитни момента, като например въпроса на Карлсън към Путин, защо не се обадите на Байден и да се разберете единия. И другия беше по отношение на това дали Русия е готова да нападне някоя друга държава извън Украйна, т.е. да се разшири териториално войната. Трудно мога да го нарека интервю, по-скоро беше монолог, като се видя, защото... Лекция го нарекохме ние в някакъв момент. Той беше изцяло насочен към американската публика. Затова и президента Путин
толкова време, половин час отдели, влизайки в дълбоката история, чак до 9 век на създаването на Русия, на Руската империя, през болшевиците, комунизма и така нататък, за да обясни всъщност на американската публика, защо Русия смята, че Украина е изкуствено създадена страна и има претенции, териториални претенции. Той даже раздели Украина на три, между Полша, Унгария и Русия. Така че това интервю беше насочено изцяло да образова американската публика. Тук листваха, според мен, много конкретни въпроси и по-скоро то беше удобно за Путин, отколкото притесняващо го, защото... Тоест препознавате мнението, че Карлсън не е бил подготвен за това интервю. Без да влизам във вашата професия, аз бих задал въпроса какво стана с Вагнер, какво стана с Пригожин, как Вагнер участва в войната, защо участва, какво стана точно преди 20 години с отравянето на Ющенко, президента на Украина. Има ли Русия пръст в това или няма? Путин да го каже, тъй като до момента няма ясна позиция за това. Какво става с Навални, защо той е в каторга, той даже не е затвора, ми е в Сибир, в каторга. Тоест имаше възможност за даване на много конкретни и това, че той е неудобни въпроси на Путин, но това не се направи. И видимо е, че интервюто беше добре режисирано, за да се прокарат всички пропагандни на Русия тези, и те наистина не бяха нови. Тоест всичко това, което се повтори, беше от нас вече виждано. И сега се сещам от съвсем скоро, вие ми кажете, аз може да съм пропуснала в някакъв момент, ако е споменато в интервюто, самолета взривяния с военнопленниците. Имаше ли такъв въпрос? Не, нямаше въпрос за това също. Тоест всички тежки и неудобни въпроси. Имаше едно обяснение, без да има въпрос на Путин, за обградени украински войници, които всъщност са били избити, въпреки че са говорили на руски, че руснаците не се предават. Тоест, той беше, това го даде като пример за това, че колко украинци се чувстват руснаци, без обаче да осъзнае, че това е един много жесток пример за това, че има обкръжени и избити руски, украински войници от руската армия. Така че за мен по-скоро беше удобно интервю за Путин, за да прокара и представи на американските зрители информация, която те може би до момента не са имали. Оставам следващия ми въпрос за малко по-късно по отношение на това как се развива войната в момента в Украина, тъй като видяхме българската делегация начало с председателя на парламента Росен Желязков миналата седмица. Наложи се да бъдат евакуирани. Така ескалира въздушната война, нападението срещу Киев. След малко ще ви попитам за това, тъй като ми се иска да затворим темата с Съединените американски щати. Правите една много хубава връзка, логична, поне според мен, между това интервю и Доналд Тръмп. Да. Както казах, Доналд Тръмп е в президентската надпревара. На практика ще видим какво ще стане сега тук с неговите пък съдебни дела. И как се вижда нищо? Но може ли да влезем реално в хипотезата, че той може да е следващият отново той да бъде президент на Съединените американски щати? Ако да, какво следва? Аз смятам, че ще бъде, защото ако Байден продължава да е в надпреварата, Тръмп няма да има никакви проблеми той да бъде победен. Много е вероятно обаче, демократите, виждайки наистина неговата слабост, това, че той и този доклад, който излезе за неговите ментални възможности, донесаха ужасяващ удар срещу него, неговата кампания. Много е възможно демократите в последния момент да направят промяна, да изварят кандидат, който може да победи Тръмп. И ще това има ли време обаче достатъчно, за да успее другия кандидат, ако наистина изварят такъв? Ако те извадят Мишел Обама, независимо колко късно извадят, тя е изключително силен кандидат. Жена, чернокожа, жената на президента Байден, изключително висок рейтинг. Вече някои медии я подгрява, така че ако извадят сега, независимо кога извадят, тя би могла да бие Тръмп. Но ако не я извадят, Тръмп ще спечели. Защото даже в момента, не знам дали видяхте, в Невада изборите достигнаха за кандидат на републиканците, достигнаха до своята смешна част, защото Ники Хейли, заради забраната на Тръмп да се кандидатира в тези предварителни избори, всъщност загуби срещу не подкрепям никого. Защото тя спечели 30% директно
директна подкрепа, а графата не подкрепям него имаше 60%, защото го нямаше Тръмп. Тоест, видимо е, че даже Тръмп да не се появи отново, няма кой да го бие и той ще е предаващ републиканският кандидат. Какво следва обаче, ако влезем в хипотезата, че той стане президента на Съединените американски щати? Същото, което стана и в неговият първи мандат, натиск на Европа повече да се събуди, особено НАТО и Европейския съюз, много повече те да влязат в подкрепа на войната в Украина, защото Тръмп в няколко свои изказвания каза, снежат са дали 200 милиарда, Европа е дала 20, което също не е точно така, защото са близки данните 200 към 180, но въпреки това, сериозен натиск върху страните за бързо превооръжаване, предимно, разбира се, с американска военна техника и повече участие на Европа и по-малко участие на Съединените щати в европейските проблеми, както той ги нарича. Има време все още до ноември месец и тогава всъщност ще видим каква ще бъде развръзката по отношение на президентската надпревара, но със сигурност това са едни изключително ключови избори. Да. И вие сте го казвали и много други наши гости, които са били в студиото. Войната в Украина, там как ще се развиват събитията? Припомних какво се случи миналата седмица. Очевидно няма стихване. А за преговори, между другото, Путин заговори, че те отдавна били написали рамка за преговори, обаче то е ясно, че тази рамка няколко пъти Зеленски каза категорично не, ние няма да отстъпим териториалната цялост на Украина. Всъщност това е ключа, защото и Путин това го каза. Това е между другото предложението и на Китай, което е единственото сложено на масата за спиране на военните действия, започване на преговори, но там, където се намират войските, т.е. без изтегляне на руските войски от окупираните територии, нещо, което и Русия иска, Украина категорично отхвърля. Но в момента войната е в много тежка ситуация. Наистина заради атмосферните условия се използват ракетни самолети, дронове и много артилерия. Липсата на боеприпаси в украинската армия започва да става отчаиваща поради липса на финансирането от Съединените щати на подкрепата към Украина. В момента Русия изстрелва 4 пъти повече снаряди и ракети, отколкото Украина успява да направи поради липса на боеприпаси. 50% от ракетите и дроновите, които удрят украинските градове, достигат до своите цели, а преди бяха 15%, тъй като подружителството отбрана на Украина успяваше да ги прихване. Сега в момента те нямат толкова много такива боеприпаси. Така че Съединените щати в момента търсят панически как да излязат от тази блокада, която налага републиканците за отпускането на помощ финансова към Украина. По сега, когато ще прехвърлят средства за помощ към Южна Корея и Южна Корея да прехвърли към Украина, но това ще забави цялата помощ. Но това беше ключово важно Европейския съюз тези 50 милиарда да бъдат отпуснати, които поне за няколко месеца да вържат, така да се каже, проблемите, защото армията на Украина в момента е под много тежък натиск. На финал сме на нашия разговор. Ще продължим, разбира се, да следим всяка една нова информация по отношение на развитието на войната в Украина. Дано в обозримо бъдеще стигнем до момента, в който да обявим и ние журналистите, че започват преговори за мир. У нас... Господин Керемечев, много ми е любопитно какво мислите за това. Това външно министерство стана невероятна ябълка на раздора. Заговори се вече от страна Борисов, че не край, допускат се и предсрочни парламентарни избори, заедно с европейските, 2-1. Компромиси достатъчно били правили от ГЕРБ. От другата страна обаче пък Денков иска да е външен министър, подкрепен от съпредседателите, лидерите на ППДБ. Наценено ли е това министерство? Или наистина е важно? И ако е важно, защо пък чак толкова е важно, че да се създава такъв проблем? В момента тази година е изключително важна и външно министерство ще има много водеща роля и важна роля в това България първо да отвоюва вдигането на забраната, т.е. не забраната ми... Може и вето да го ветото, даже, да, за разширяването на Шенген. Има европейски избори, които са изключително важни. Започват преговори за промени в Европейския съюз, за намаляване на броя на еврокомисарите, за това да няма вече възможност всяка една държава да налага вето в Европейския съюз. Т.е. в момента в Европа ври и кипи. Предстоящите избори в Съединените щати, изборите в Русия, Близкия изток, постоянни
има български граждани, които са попадат в военни действия, биват или заложници, или попадат в проблеми. Външно министерство е водещо във всички тези, в тези въпроси. Трябва много силен министър на външните работи, който да, да все пак да отстоява позицията на България, даже и тя да понякога да е в противовес на някои от партиите от подкрепящи управлението. В този смисъл, академик Денков, според вас удачна кандидатура ли е, като тук правя уточнението, че изобщо не искам от вас персонална оценка на човека, личността. По-скоро гледаме чистата експертиза, защото за да оглавиш външно министерство, би следвало да имаш професионална експертиза. Първо експертиза, второ твърдост, както казах преди малко, защото трябва да се противопоставяш, даже да има и някакви различни виждания в някои от партиите, подкрепящи правителството. Затова смятам, че трябва да се намери фигура, която първо да има характер и да може да отстоява позициите си, и второ да е приемлива, най-вече и разпознаваема сред нашите партньори. Не смятам, че за краткото време, което 8-те месеца, които премиера Денков е на тази позиция, той успя да затвърди свой имидж като такъв. Затова аз лично смятам, че трябва да се намери друга кандидатура, която да е достатъчно силна. Формулата премиер външен министър, един човек, в случая се говори за Мария Габриел, удачна ли? Това се е случвало Марин Райков. Да. Нека да не влизаме в шеговитата форма, в която последно изречение, министър на външните работи Марин Райков предлага на министър-председателя Марин Райков да изпрати лицето Марин Райков посланик във Франция. Нали, това беше, се случва. Това се случи, това влязахме вече в шеговитата част, нали, просто отговаряйки ми на въпроса. Да. Не смятам, че това е удачно, защото има формати, които са ниво външни министри, само на Европейския съюз, на НАТО и така нататък. Вкарването на премиер всъщност променя ниво на представяне на България. Не трябва да е така. Трябва да има разделение. Освен това, външно министерство, както ви кажа, има страшно много работа. Съвместявайки премиерските задачи, които ето виждате, стачки, проблеми с проблемите от външните ни отношения, трябва да бъдат разделени. Благодаря ви много за този анализ. Смилен Киремечиев, нажив в студиото на Твоя ден. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. И след това ще зададем въпроса, трудно ли е да се смени ЕГН и имена на средностатистически българин. Разбира се, този въпрос не изниква така случайно, а изниква от Мартин Божанов, така наречения нотариуса, който, знаете, беше по-късно разстрелян в София и се потвърди информацията, че той на два пъти е сменил своето ЕГН, единен граждански номер. Останете с нас.